Здравейте хора, аз съм Дария Стили. Сега ще ви представя топ 5 мои любими влогъра. На пето място се нарежда Галка Пауър. И сега на четвърто място се нарежда Емил Конрад. Да, сега трето място. На трето място се нарежда Васил Калинчев. Да. И сега на второ място го взима. На второ място се нарежда Вената Влогс. И сега на първо място е. На първо място се нарежда Кристиан Чарли Тана. Той ми е любимия влогър. И той взима първо място. Да, хора, надявам се тази класация да ви е хареса. Абонирайте се за мен, дайте лайк на клипа и